Сега ще се регистрираме в Юли, знам ли го? Аз ми само снимки, бе, уча. Няма бати, аз си качвам и тия клипчета, които си ги правя. Мога да не са много качествени, ама какво да правя? Такъв ми е... Може, тия като ги качваме през това, може би през... Оттам може да се излизат по-добри, не знам, ще видим. То си каже. Разбираш ли? Та така. Понеже Камел го видех, на стола беше останал. Викаме, той е... А ти си го забрал. Абе, това получиш, това е много така, бе. Мъти, бе. Мъти ли? Мъти да го е. Защо ги напече желят? Тия ги шашави. Шашави ги тук. И дух много гаден ветър. Да им цепи акит. Значи ти изкара черните, изкара белите сега. Значи сега са пръсканите, беха белите преди малко. Така ли? Да. И после ще видим, ако имам време ще направя После една фотосесия. на жълто и червено, да. Но ще и карам един път, че ми писна. Най-добрият може би тук в цялата северо-западна България. По душа съм най-добрия, да знаеш. Тия и невестите ме аресат, бе. Викате, оня е бача.